съм Криско 99 и сега играя в ония сервер, където Гошко 988 го прати в скайпа и си говорихме. И сега ще покажа как играя. Ама този сервер не е по 100 кръв да имаш, ами по 1000 или даже по 2000. Аз имам само 690. Да, съм 111 левел. Да. Сега няма да коментирам, защото се разсейвам и мога да играя. В движение, мага на мен. Движение точно. Иди. Съм много добър, но вчера с Гошко полудях хората на Гошко. О, убих го! Айде! Олей, как! Олей, как го убих за сон. Не, вземи професора. Професора лоша. Видях, това е. Седълта. Ами да виждам. Призерата патроните. И то умря. О, аз съм вече съм в VIP. Кога станах VIP? Станах VIP. Преди 2 секунди. Преди 2 кила и станах VIP. Аз съм болен малко. Име е малко. Да. Хора, аз още нямам профил, ама ще ми направя. Така че аз мога да си направя, защото съм на 7 години. От 3 годишен играя CS, а от 2 годишен играя на компютъра. Аз не знам как съм достигал копчетата. Много хубаво беше. Изкарах си ангели. Изкарах ангелите. Само как изглежда тук. О! Искам да я съм ги видим. Шоп. Тук няма вип шоп. Какво има? Глава? Какво има? Ето. Но сега имам един кил. Само как го убия. Аз имам по-малко. О, убих го. Не знаеш къде е. Дали убих двама, бе? Пана. Видя се, те добри, ама бях убил двама. Остана сега. О, мъри. Защо убиха, бе? Мъри. О, ще ме уби, докосвам. Убима. Но плеер ми го връща.
Да. И хора, то клип ще е за 10 минутки, 20-15 минутки, защото за първи път ми е този клип и не знам колко минути да снимам. Да. И затова снимам полковникови меци. Какво е това? Полковникови меци. О! Толкова пред мен, аз трепа другия. Трепа нашата. Оле, колко съм прост. Направо съм прост всякъде. Клас. Седно. Дайте. Оле! Мога да бъда асасин. Ое, да хора, ое. Мало да ме... Топ тайм, какво това? Топ тайм, нищо. Укрива топ. Укрива топ. Укрива топ. Укрива топ. О, аз съм на 7 място. Аз съм на 7 място, защото съм на 7 място. Близката горичка с мястото на Кичко. На мен. Тук сега стигна до 180. Не, до 200, до 200. Ще го дигна. Защото има асасин. Много до 200. Невероятно 190. Умирам. Долу. Не ми покара се заредих. Подигал се това. Бе, тук съм да въкилвам. Казвам ми. Ето ги. Ето го. Ето го убия. Това от нашата, бе. Колко съм просто. Взех му 200 къпи и умря. Така хора, не знам колко минути е клипа, ама... Чакай. Сега ще видя. Сега малко.